И здравейте, пичове, аз съм Гейминг Бойвера и днес ще снимам в един Наруто сървър. Може би ще се бия, ама ако има хора. Човек. Къде ще влезе той? Така, Sun Village. Къвто. В предишния епизод не можа да се бия, защото нямаше хора. То няма нищо! О, боже, убих някой! Не накара да убия някой. Тук има Саске. Тук има някакъв друг демон. О, боже! Бягай, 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 бягай! Вай! Къде отивам? Така. Умрях. Очевадно. Френове ли шлючето? Ще го проследим, защото обичам да следи хора. Как е толкова бърз? Мога да се бия. Фенк овър фенк. Стрелички. Кунайлови, мунайлови. Бягай. Така, би се. Гадини. С лепотали, ко беше? Защо? Добре. Аз съм... Добре. Обима. Спокойно. Обима. Това би трябвало да е... Да, това е минато. В Sun Village би трябвало... Добре, бе, преди малко имаше хора къде... е тук. Малко бавно ми зарежат чунковете. Между другото. Тя тук са набити от стрели. Аз за тая на малко. Момче или момиче или не знам. Не мога да ви яскна. Давай! Мари! Демон! Изрод! Ето. Естествено пак умрях. Да видим дали има в Village. Няма. Естествено, както винаги. Мисля, че отиват в санда. Добре, какво е това? Това да не е... Аматерасо. Или Сузано. Ей, оле, боже. Не знам какво правя в момента. Хайде, бе! То телепорт кога ще мога да го правя? Тия черни дупки. Две светкавици!
Нищо повече. Да, не виждам. Давай, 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 въй, ауч, бе, боже. Какво е това? Аматерасо ли? Огън ли? Какво е? Къде съм? Къде съм, бе? Добре. Така. Човека ослепя. Ослепялото има тънки. Това е АФК, нали? Пак ли? То това поне може. Какво е това? О, за бога. Ай! Ням. Ау. Ням. О, тук има много стреля. Опа. Какво е това черното? Не виждам. Сляп съм. Да. Пак ли, бе? Защо? Какво е това черното, бе? Стига си летял. И аз искам така. Ама аз искам да летя. Те са с хубави джутста, аз не съм с хубаво джутс. Ако умреш, ще е много хубаво, нали? Да умреш. Няма зле. Vai. Au. Давай. Не виждам. Такова. Дай ми по-шанка за гаден или какво беше. Хората са много жестоки. Айде малко да се посприте с тези цикли. И то скелет за бога откъде дойде. Смисъл, нали от фенкова фенк, нищо не става. Аз тук ще се стоя, смисъл, няма проблем. Светкавици, води, дълтови огньове, светкавици, още светкавици, някакви сини магии тука. Това да ни призова Кирин то. И между другото, ако има... ако събера 30 абоната, ще има специално видео. Чао!